Доктор Коларов, кои са най-честите проблеми, които съпътстват бременността? Бременността е едно физиологично състояние, при което настъпват промени в почти всички органи и системи на женския организъм. В някои органи и системи тези промени са по-малки, не се отразяват негативно, докато в други са по-изразени и създават значителен проблем за бременните. Храносмилателната система е една от системите, които претърпяват така значителни промени в резултат на промените в хормоналния статус по време на бременността и в резултат на увеличаване на матката, която механично притиска стомаха, издига го нагоре. В резултат на това жените много често изпитват гадене, което е така толкова често, че се е превърнало едва ли не във визитна картичка на ранната бременност. Освен гаденето, много от тях имат и киселини, които са така един неприятен съпровождащ феномен на почти цялата бременност. Някои смятат, че тези киселини и гадене се влияят от това дали жената износва момче или момиче. Има ли нещо вярно в това твърдение? От чисто научна гледна точка няма данни, които да потвърждават едно такова твърдение, така че това е по-скоро фолклорен елемент, отколкото нещо, което да е доказано от науката. Един така съпътстващ симптом на бременността, който среща често е, например, констипацията, който създава значителни трудности за жените. Прорастването на матката, издигането нагоре, издига и диафрагмата, поради което се променя и позицията на сърцето, и затова много често бременните жени изпитват сърцебиене, което обикновено не създава някакви здравни проблеми, но субективно е доста неприятно за тях. По-често по време на бременност се срещат и разширените вени в резултат на повишено кръвоснабдяване на малкия таз и повишено кръвоснабдяване на долните крайници. И общо матката, която е оголемена, притиска венозните съдове и се затруднява венозния отток от долните крайници. Затова много често жените имат болки в долните крайници и тези, които са склонни към разширени вени, се появяват и разширени вени. Затова съветваме тези жени, които имат такова предразположение, повече да почиват, за да може да крайниците да си почиват и да не се стига до такива оплаквания. Вашите наблюдения какво сочат? Кой от тези проблеми, които изредихте, е статистически най-чест? Може би най-често е гаденето и киселините при бременност, но много често е и констипацията, запека, и затова при доста бремени имаме проблеми с тези оплаквания. Добре, могат ли някои от тези проблеми да се регулират с определен хранителен режим? Определено могат. Значи това касае примерно киселините, които получават бременните. Приема на повече белтъци в храната води до неутрализиране на повишеното киселинно-стомашно съдържимо и обикновено те се чувстват много добре. Същото се отнася и за запека, където вида на храненето е много важен момент в така общо състояние на жените. Каква всъщност е причината за тази констипация, за този запек при бременните? Констипацията е един много честен срещан проблем в развитите икономически страни, включително и в България. Смята се, че честотата на това заболяване е някъде между 15 и 20% от цялата популация, като по-често се среща при жените. Причината за тази често срещано, това често срещано състояние е, че в последно време в развитите общества се променя много двигателната активност и водиме един така по-застоял начин на живот с липса на физически натоварвания. Липсата на физическите натоварвания плюс начина на хранене, липса на достатъчно фибри и течности в храната предразполагат към това състояние. Още повече, че така доста медикаменти се употребяват, които също могат да доведат до такива като прояви като страничен ефект. Например, много често използваме седативни средства, антидепресанти, често се използват бета-блокери, спазмолитици, диуретици, всичките тези медикаменти като страничен ефект водят до констипация. При бременните това е един още по-чест феномен. Смята се, че някъде всяка трета, четвърта бремена се оплаква от запек.
като основната причина е, че по време на бременност се променя хормоналното състояние на женския организъм. Увеличава се много продукцията на един хормон, наречен прогестерон, който нормално е протектор на бременността и трябва да отпусне матката и да подпомогне износването на концептуса. Освен матката, обаче, прогестерона действа и върху другите органи, които имат гладко-мускулни влакна, в случая върху червата, и води до намаляване на мотилитета на червата, в резултат на което се проявява клинично запека. Да кажете, могат ли те да пият същите лекарства, които пият и другите хора? На пазара в момента имаме така много средства, които се предлагат за лечение на констипацията, но повечето от тях не са подходящи за бременни. Ние препоръчваме средства, които са най-често на една естествена основа и които имат мек ефект. В това отношение от около половин година имаме опит с фрутилакс, който е една хранителна добавка под формата на сироп и съдържа воден екстракт от плодовете на слива и от смокина. Съдържа сорбитол и някои естествени масла, масло от мента и масло от копър. Всички тези естествени съставки му осигуряват един комплексен механизъм на действие, който е много подходящ при бременните. Значи, водните екстракти от плодовете са така абсолютно безопасни. Те съдържат плодови захари и магнези, които подпомагат изхождането. Сорбитола има осмотичен ефект, а пък маслото от мента и от копър има известен газогонен ефект. По този начин се осигурява един комплексен ефект, като общо взето е много меко действието и е много подходящо за бременни. Затова го препоръчваме често и използваме го доста и така бременните са доволни. Тоест, би трябвало да кажем, че запека, който на пръв поглед изглежда така един не особено важен проблем, може да създаде сериозни грижи на бременната жена и избора на подходящо средство е важен и би трябвало да стане от специалист, независимо от огромния брой средства, които се предлагат в практиката, трябва да се подбере нещо, което е подходящо само за бременни жени. И вие казвате, че фрутилакса е такъв продукт. Да, фрутилакса вече от началото на годината го има на нашия пазар и ние имаме доста натрупан опит и нашите наблюдения и мнението на бременните е много положително. Още повече, че той е така лесен за използване, използва се една до две супени лъжици или сутрин или вечер с приятен плодов вкус и така не създава някакви проблеми за бременните. С каква честота една бременна жена трябва да посещава своя гинеколог по време на износването на бебето? Значи, това зависи от срока на бременността. В началните месеци на бременността се смята, че един път месечно е една добра честота. С напредване на бременността и наближаване на раждането, вече би трябвало да се виждат поне два пъти месечно, за да се проследи качествено бременността. Последните два месеца от бременността е хубаво консултациите и така контролните прегледи да са по-чести. И една голяма тема, която може би се дискутира най-много сред бременните и бащите, разбира се, естествено физиологично раждане или секцио? Вашето мнение и вашия опит? Така, световното мнение, включително и мнението на българските акушер-гинеколози, е, че най-добрият завършек на една бременност е физиологичното раждане. С оговорката, че при всяка бременна, преди раждането, значи някъде към края на бременността, да речем 3-4-6 седмица, трябва да се направи един подробен и задълбочен преглед, който да установи дали има някакви проблеми, които могат да окажат влияние върху раждането. Ако има някакви рискови моменти, примерно едър плод, тесен таз, някакви заболявания на майката, е по-добре да се направи секцио. Ако бременността се е развила нормално, размерите на плода и на таза са нормални и съвместими, най-доброто завършване на раждането е физиологичното раждане.